Le inondazioni sulla costa meridionale della Bulgaria hanno causato 4 vittime. Per la gente è stato un vero incubo. Имаше една жена, която беше в къмпинга с малки деца и казваше, че като била в самата каравана, водата е стигала до тук и ги е държала и се преместиха в нашия хотел. Се ги приотиха ги, защото няма къде да отидат. Кой каквото като багаж успял да спаси, някакви документи, деца, одеяла, бяха и тук беше като бежански лагер. Più di 1000 persone sono rimaste bloccate a causa del maltempo e delle strade interrotte. Ora il traffico è ripreso. C'è intanto chi ha perso tutto. Ако успяхме, всички щяхме да сме морето. Седяхме по бански, по гащи, голи и сега се опитваме да се спасиме. Всичко ми е вътре, документи, работи. Няма. Никой, господин никой. Entro 2 mesi le vittime delle inondazioni dovrebbero ricevere aiuti finanziari, ha annunciato il primo ministro bulgaro. Една сума от 1512 лева до тази сума, които се дават за повредени къщи и помещения, там където живеят хората. И отделно има друга сума, която è до 2500 лева, свързана с повредени уреди, електрически уреди, там където трябва да се възстанови отново нормалния живот. Intanto la Croce Rossa sta fornendo alle vittime pacchi di cibo in scatole e acqua. Евакуираните са настанени в частни хотели според информацията ни предоставена, а в малките населени места, където като кости, кметските наместници са успяли да осигурят логистика. От цялата страна имаме готовност екипи, които са професионални психолози, да дойдат на терен обучени да работят в такава ситуация. Dopo il disastro delle inondazioni, ora si devono valutare i danni che secondo le autorità locali sono ingenti, si parla di milioni di euro.